Am I... А сега аз. Am I... А сега аз какво? Не точно. Ще бъдеш заточен на земята. Къде? Казах, че ще бъдеш заточен на земята. Ти си убиец и това е най-лекото, което можахме да ти дадем като присъда. В момента генетично си променен. Какво? Ти си генетично променен. Това е твоето наказание. Това е наказанието, което ти избрахме. Сега вече си човек. Човек ли? Да. Да. Това е примитивна форма на живот, която обитава Земята. Това е планета, която се намира много далеч от нашата. Ще бъдеш отпратен там, без позволение да се връщаш на нашата планета. Значи ще бъда отпратен. Да, точно така. Не можеш никога повече да се върнеш при нас. Но все пак ще остана жив? Да. За сега. Не забравяй, че еволюцията е неизменен процес. Между другото, твоята нова сплав е нещо, на което не можеш да разчиташ. Трябва да опазваш своето естество, трябва да се пазиш. Как се осмеляваш? Трябва внимателно да охраняваш тялото си. Всяко едно нараняване ще те боли. Имай в предвид, че трябва да си много внимателен към тялото си. В чуждо тяло. Главните роли: Рей Далтонг, Дон Гордън, Том Тоулс, Антонио Фрагас в ролята на Джулио, музика Робърт Макнотън, Кен Хейл и Стивен Джонс. Оператор Джулио Мейкът и Робърт Ню. Режисьор Джон Макнотън. Човек трябва да е доста смел, за да ходи така на лов. Незаконно. Нали се сещаш? Татко ти е голяма работа. Когато се появи еленът, стреляш, той е твой. Страхотно изживяване. Страхотно е, ще видиш. От край време идвам на това място. Винаги се появяват рано или късно. Сигурно е така, тате. Дай ми една цигара. Нали ги отказа? Така е, само че сега искам още една. Дай ми де. Добре. След като наистина искаш, хайде, дай ми една цигара, докато не съм ти откъснал главата. Ето, къде? Нали ти казах?
Ой, дяволите, ти си виновен. Изпуснах я. Тате? Тате, млъквай. Един от тях е човек, ами другото? Какво е то? Откъде да зная? Трябва да направим нещо. Да го застреляме? Да, ще стрелям. Тате, ти улучи! Ха-ха, този май ще се зарадва, като ни види. Здравей! Тате! Тате? Никой няма да ни повярва. Така е. Вземи колата и върви в участъка. Не казвай за какво става въпрос. Доведи някой от тях тук. Кой ще ни плати за това нещо? Някой ще го купи. Войската, НАТО. Знам ли, някой ще се позаинтригова. Защо не го сложим в багажника? Няма да сложа тази гадост в моята кола. Хайде, не дей да спориш с мен. Върви в участъка и докарай някой оттам. Тръгвай да те взема дяволите, върви.
You ever been to Hawaii? Yeah, I was there last night. Yeah. Как прекара с нощи? Чудесно. Как? Кажи нещо по-подробно. Какво да ти кажа? Приятно беше. Some imagination. Само това ли можеш да кажеш? Малко повече въображение. Например, кажи ми, че е било по-романтично. И защо да измислим толкова? Добре, ще ти кажа. Бях с един, който приличаше на маймуна. Обичаше да се катери, обича да яде банани. Още искам още повече да разшириш въображението си. Хайде, кажи ми, че е било хубаво. Това ли е нашия приятел? Къде? Да, той. Писна ми да чакам. Отивам. Чакай, спокойно, не дей. Не, казах ти, тръгвам. Не мърдай, полиция. Арестуван си. Казах ръцете на врата. Нищо не съм направила. Имам заповед за арестуването ти. Обвинен си в изнасилване, грабежи. Имаш правото да не говориш. Пусния. Пусния. Няма да се получи нищо от това. Ще видим. Хайде, стреляй, де. Пусни или ще стрелям? Хайде, стреляй, де. Не мърдай. Виж, остави ме на мира. Ще пострада жената. Разкарай се. Само да си стреляла. Ще прережа гърлото й. Ще видиш. Ти няма да стреляш. Ти само опитай да бягаш. И то в гръб. Няма да стреляш. Имаш правото да не говориш. Можеш да си наемеш адвокат. И всичко това, което може би ще кажеш, ще се използва срещу теб в съда. По дяволите, кучка, ти не знаеш къде си и какво правиш в момента. Ще видиш, ще те спипам. Добре, хайде да се разберем. Слушай, моите приятели ще те намерят и ще те накажат. Разбираш ли, остави ме на мира. Остави ме на мира, разбираш ли. Ще доведа приятелите си, когато изляза и ще видиш тогава. Чуваш ли какво ти казвам, кучко, не се шегувам. Боже мой, какво направих? Боже, не сте мъртъв, нали? Не съм мъртъв. Боже мой, моля ви, не умирайте, мистер. Съвземете се. Добре ли сте? Аз живея. Мисля, че живея. Ще ви отведа в болницата. Елате. Купих си тази кола. Сега пребивавам където си искам. Само, че навсякъде по този щат е страшно отвратително. Просто абсолютна скука. Не знам какво да правя вече, нищо не ми харесва. Разни малки градчета, по които работиш като, так кажем, сервитьорка или нещо от този род. Толкова ми е скучно, че няма на къде. Искам да отида в Дисниленд. В Дисниленд ли? Добре ли сте? Добре съм. Сега ще ви откарам в болницата все пак. Какво има? Светлината ли ви дразни?
Отворете жабката, там има очила. Служете си ги. Какво ви става? Нали не сте престъпник? Говорихме за очилата. Внимателно с това нещо, то не е играчка. За Бога. Ето ги очилата. Заповядайте. Ето. Това са очилата. Kind of cute. Много ти отиват. Kinda. Много. Къде е той? Внимателно, момчета, няма смисъл от бързане. Мъртъв ли е? Да, мъртъв е. Добре, опитахте ли изкуствено дишане? Нали ви казвам, не е необходимо. Всъщност забравяме да ви кажем. Ще го видите там сред храстите и ще видите, че няма нужда от изкуствено дишане. Как сте? Сега съм по-добре. Всичко е наред. Спокойно. Всичко ще е наред. Ще съобщим. Всичко ще е наред. Не е необходимо да гледаш. Патрул 14, чувате ли ме? Да. Слушам ви. Сега ще изнесем тялото от тук. С нас ще вземем за подозрението. Нещо още желаете ли? Посланието получено. Ще съобща в централата. А къде е главата? Ще ни кажете ли? Какво да ви кажа? Няма глава. Няма глава? Няма глава. А какво се е случило? Нямам представа. Този наш приятел вероятно знае. Той ще разкаже. Anyway, I was totally into it. Totally. I was working out 5-6 days a week, 4 hours a day. Collecting unemployment, so I had to... Занимавам се обикновено с неща, които не са ми харесвали никога. Всъщност дишаме в нашата страна и в този щат и къде ли само замърсен въздух. Човек трябва да яде много витамини, много плодове, за да се оправя. Но все пак всичко ще се оправи. Аз съм решила, че в един момент живота ми ще се оправи. Ще ям калорична храна, ще дишам чист въздух и ще се махна от тази дупка тук. Нали? Човек трябва да яде много витамини. Нали така? На теб май нещо не са ти в ред нещата, а? Сигурно е така, но аз не съм любопитна. Добре ли си? Пристигнахме. Виж какво, имам едно предложение. Какво ще кажеш да ти подаря очилата, а пък ти ще влезеш сам вътре и няма да ме вкарваш цялата тази работа? Разбира се, ако имаш нещо против, кажи. Къде сме? Нали ти казах пред болницата? Какво ще кажеш? Става ли тази сделка? Аз ще ти дам очилата, ти ще влезеш без мен. Ще се оправиш. И ще си останем приятели. Добре, благодаря ти. Виждам, че си съгласен. Сега довиждане. Всичко хубаво. Толкова си сладък. Добре. Ще се видим по-късно. Ако имаш нужда от мен, ще ме потърсиш. Хайде. Те ще се погрижат добре за теб. Би ли затворил вратата? Би ли затворил вратата? Затвори я. Така, малко по-силничко. Чао.
сега вече си човек. Ей, приятел, искаш ли стрелоляк, спринцовки, на хапчета, на прах? Каквото пожелаеш, всичко имам. Какво ще кажеш? Искаш ли да се натряскаш или да си гръмнеш или да се надрусаш? Какво ще кажеш? Всичко имам. Аре, приятел, извари нещо, кажи. Абсолютно всичко имам. Ей, мадам! Гадже, върни се, ела ще ти предложа нещо хубаво. Капитане, викали сте ни? Да. Заповядайте. Искам вие да се вземете с новия случай. Какво е престъплението? Може би ритуално убийство? Може би. Възможно е. Трудно е да се каже. Нямам представа как е станало. Просто главата я няма. Главата я няма. Да, отсечена и освен това я няма. Убийца я взел със себе си. Искам действително да работите много внимателно с заподозрението. Между другото, той е много голям особняк. Говори ги едни. Всъщност, той докладва за убийството и нямаме досие. По дяволите казва, че това е някакъв извънземен, който е дошъл на земята и който е направил всичко. По това време те са били с баща си там на Лот и разправя едни такива работи, на които не мога да повярвам. Затова вие решете как да го разпитате. Добре. Все малко ще ти видя сметката. Какво ти е, приятел? Ти си малко грозничък, но и малко странен. Да не си взел тая глава на заем от някой. Я те погледни на какво приличаш. Изглежда си загазила, но така не можеш да вървиш по улиците. Я опитай да обличаш тази риза. Спокойно, спокойно, аз просто ти правя услуга. Аз
съм добре. Ясно, така е. Но изглеждаш ужасно. Вземи тази риза, облечи я. Чакай. Не отгоре. Съблечи другата. Добре, както искаш. Не си от тук, нали? Откъде си? От Дисниленд. Ама ти наистина си много странен, де? Много си странен. Странен. Както и да е. И аз съм си малко странен. Така е по-добре. Хубаво е човек да взима разни неща от мисията. Мисията ли? Да, отпускат от там. Ядене, това, онова. Не знаеш ли тая работа? Не зная. Харесваш ми, бе, човече. Харесваш ми, бе, човече. Ти си много пернат. Хайде, да вървим. Хайде, братко. Хайде, приятел. Да закусваме. Здравей. Аз съм детектив Пирсън, а това е детектив Кригър. Искаме да ви попитаме някои неща. Какво правехте онази вечер в гората? Вече разказах полицията. Бяхме на лов. Бяхме на лов за елени. За заглушител. Това не е важното. Важното е, че ние видяхме летяща чения. Всъщност ня видяхме. Ами, видяхме светлината. Ослепителна светлина. След това онзи с чудовището се появи. И тогава чудовището приличаше на гущер и на боболечка. Боболечка. Те се сбиха. И тогава баща ми стреля по тях. И улучи. И тогава онзи, високият, който приличаше на човек в началото, тогава той ни нападна. Стана и удари баща ми. И тогава този другият започна да трепери. Започна да се разпада. Уж беше човек, но всъщност той беше извънземен и започна да се разпада. А главата му просто експлодира. Абсолютно изчезна. Не остана нищо от нея. А баща ми ме изпрати за помощ. Аз се оплаших и така отидах в полицията. И когато се върнахме на същото това място, баща ми
Главата на баща ми я нямаше. А онова другото нещо го нямаше. Знам, че ви звучи все едно съм луд. Та и аз самия не си вярвам. Но истина. Вие ме мислите за луд, но ние си заслужаваме парите. Ние открихме онова нещо. Стига толкова хлапе. Какво правехте в гората? Майната ви. Майната ви, аз не съм луд, разбирате ли? Изобщо не съм луд. Аз не съм луд. Казвам ви истината. Намерихме онова нещо и си заслужаваме парите. Добре. Просто трябва да знаем какво се е случило. Майната ви. Майната ви. Може би е взимал хапчета и може би сега е под тяхно въздействие. Кучко, няма да ми избягаш. Ще видиш като изляза какво ще ти се случи. Ще те пипна. Добре ли си? Лунатик. Господ ви обича. Ей, Джулиус, приятел, дай $1. Хайде, дай $1. Нямам $1. Прилича ли ти на Доналд Тръмп? Питай моя приятел, може той да има. Ей, приятел, как се казваше ти? Боб Лени. Това е Боб. Питай го и ще видиш, и той ще ти каже. Здрасти. Казвам се Боб. Боб, здрасти. Нямам $1. Добре, да разбрах. Здравейте се с мен, де. Това няма ти коства $1. Ма, приятел, не дай да правиш така. Какво ти става, да не си болен? Харе, изплюй го. Изплюй го. Изплюй го. Какво правиш, бе, приятел? Виж на какво ме направи. Това наистина е нещо. Кажи ми твоето мнение. За сега още нищо не знае, просто като че ли главата е била отвъртяна. Такъв случай не съм имала до сега. Но все пак ще трябва да изчакаме фактически последните резултати, защото вътрешността му като че ли е изядена от някакво диво животно. Бил е изяден отвътре. Да, искам да кажа, похапнал си е някой от него. Трябва да направя още тестове и ще ви кажа. Убил ли е още някой? Според теб? Вероятно не. При настоящите обстоятелства не мисля, че е могъл да направи още нещо. Кони? А какво се е станало с главата? Не зная. Може би животните са я изяли. Боже мой, дали е така?
Какво да ви кажа? Нещата по някой път са много лесни, но човек не се досеща веднага. Ще видим. Хей, хубаво нещо е живота. Човек си пива, ходи не сам натам и усеща, че живее. Не лиже задника на никой и си кара кефа. Какво ти става? Казвам ти, не ти вярвам. Просто не ти вярвам, защото ще си измислиш. Искаш ли малко? Не е много хубаво, но все пак е питие. Голяма работа е това алкохолът. А Джулиус разбира от тия работи. Хайде, глътни една. Не се шегувам, бе, приятел. Аз печелих от лотарията. И какво стана с парите? След като не лъжеш. Ами, нали знаеш какво става? $890. Разбираш ли, спечелих ги. Обаче не ги дадаха. Я обърни и ти малко от бутилката. Ей, спокойно, остави малко и за нас. Какво ти е? Дяволите! Какво ви казах? Беше прекрасен ден, наистина чуден ден. Но подгответе се за леко застудяване. Особено в северните предградия. Утре студент фронт ще се придвижи насам, а топъл фронт ще се отправи в горна посока. Така че внимавайте, които ще ходите в обратната посока на нашия град. Та този уикенд няма да е хубаво времето. Чарлис! Хей, Чарлис! Какво има? Имаш ли една цигара? Тук не се позволява да се пуши. По дяволите. Хайде, помогни ми, ще умра. Добре, ще извикам една сестра. Не, няма да стане. Слушай. Моля те, дай ми един фитил, ще го изпуша тук и ще отида до тоалетната след това. Няма да стане. Тук ще пишкаш.
Айде, глупости сега. Не ме карай да те моля. Не мога да използвам оная гадост тук в леглото. Чакай. Добре, заклевам се в Бога. Заклевам се на гроба на майка си, че няма да направя нищо. Само искам да отида до тоалетната, да изпуша един фитил и да се върна. Твърде много ли искам от теб? Няма да стане, Скали. Не можеш да отидеш до туалетната. Добре. Дай ми оная щуротия. По дяволите. Федерален въпрос направихте от мен. Не съм чак на такава висота. Полицията е намерила още едно обезглавено тяло тази вечер. Не се знае причината нито за първото, нито за второто убийство. Но за сега полицията разследва. Ако има нещо ново, в следващите новини ще ни чуете отново. В 11 часа ще кажем някои новини по делото. Скъпа, много си готина. И тогава просто му отвъртя главата, точно като тирбушон, и откъсна. Навсякъде започна да хвърчи кръв. Започнах да тичам. Така не съм тичал през целия си живот. По дяволите. И после... Слушайте, аз не бях пиян. Видях, той беше като чудовище. А ръцете му, краката му, всичко започна да се разпада. Стана страшен. И тогава откъсна главата на Джулиус. Просто я откъсна и започна да я държи в ръцете си. Аз мога ли да си измислям такова нещо? Питам ви, може ли обикновен човек да измисли такова нещо?
А това чудовище имаше ли си име? Да, мисля, че имаше. И то съвсем обикновено име. Боб Лейни. Да, казваше се Боб Лейни. Даяна? Искам да поговорим. Чакай. Мистер Уайтфайдър. Това е детектив Криг. Кажете му името на чудовището. Боб Лейни. Даяна. Кригър, не знам какво става, но той има нещо общо със случая. Слушай, Сколи е изчезнал, а Чарлис е в болницата. Той е нападнал. Тя е в лошо състояние. Ще се оправи ли? Да, ще се оправи. Виж, защо не отидеш в болницата да я видиш, а пък аз ще довърша твоята работа тук? Добре, трябваше да го очистя. Какво? Трябваше да го очистя, когато имах шансът. Аха, да. Права си, Даяна. Сега ще се укоряваш ти. Не си виновна. Просто така се получи и толкова. Сега вече си човешко същество. Сега можете да я видите. Колко часа? 7:30. Благодаря ви. Но не се задържите дълго. Добре. Здравей, Даян. Добре ли си? Нали виждаш? Добре съм. Кажи ми. Какво да ти кажа? Чувствам се ужасно. Не се притеснявай. Аз съм виновна. Боже мой. Не успях. Прецаках се. О, Даян. Не. Изобщо не си се издънила. Не дай да говориш така. Можеше да се случи с всеки от нас. Не. Той щеше да ме убие. Просто съм имала късмет. Мога ли да направя нещо за теб? Кажи, само кажи. И ще го направя. Благодаря ти. Ще ти донеса слънчеви очила, за да не се вижда това посинено око. Благодаря ти. Ще донеса всичко, което пожелаеш. Кажи, само кажи. Скоро ще излезеш от тук. Даян, ще ми направиш ли една услуга? Каквото кажеш, миличка. Хвани този буклук. Направи го заради мен. Той е на първо място в списъкът ми.
is quite similar to that of the other victim. Раната е същата като на другата жертва. This time they found the head, but Този път well, take a look. нещата са малко по-различни. Елате да видите. Not exactly a match. Then. Какво да ви кажа? Това е Робърт Лейни. Right. Неговата глава. Positive ID. Действително е той. Кръвта отговаря на онова тяло. Skin peelers, but this is a new one on me. Доста е пинал, но сега тук има нещо много странно. Има патология, защото намирам долу, на долната част на главата на Лейни, трета кръв. Аха, значи върху главата. Не казах върху главата, а вътре в главата има наличие на трети вид кръв. And guess what? И знаеш ли какво? Има нещо много странно. Значи, действително имам работа с сериен убиец, който не е само канибал, а на всичкото отгоре инжектира своите жертви с кръвта си. Не, тази третата кръв всъщност е непозната за нас. Как така непозната? Ами, изобщо тази кръв не е човешка. Hello, beautiful. Здравей, красавице! Busy day for you? Заед ли беше днес? Да, така е винаги. Разни буклуци намираме тук-там, обезобразени, без глави, без крака. Този беше малко по-нормален, но забележи го. Погледни, такъв не съм виждал от години, като че ли му е прикачена главата по изкуствен начин. О, колко си нежна. Какво ще кажеш? Ще се справиш ли в днешния ден? Да, благодаря ти. Искаш да излезем, но няма да мога. Да вървим. Sorry, love. Съжалявам. По дяволите, ще опитам още веднъж. Cold, cruel world, darling. Къде ще ходиш сега? Светът е жесток. Отивам на работа. Dr. Jack Jones, please call 1186. You're good. Good. Dr. Wiener, call the operator. Dr. Call the operator. Did you have an appointment? О, да. Имаше ли оговорен час? All right. Сигурно е имало. Come in. Добре, влезте. Back in 15 minutes. Върни се след 15 минути, ще довършим. Now, what's the matter with you? Е, какво ви е? What's happened? Какво се е случило? Now, I'm not gonna hurt you. Няма да ви направя нищо лошо. Просто искам да погледна вратът ви. Can't help you unless you let Мога me. да ви помогна, но все пак трябва да погледна раната.
Доктор Чивър. Доктор Чивър. What is it? Е, Krieg. Крик. What if they're telling the truth? Ами ако казва истината? Кой? Ми свидетелят. Свидетелите никога не казват истината. I'm serious. Сериозно ти говоря. So am I. И аз. All right? Е, добре. Then what was Robert Laney's head? Тогава главата на Робърт Лейни как изведнъж се намери там? Не зная, може би това е било част от ритуалното убийство, не зная. Може би. Чуй. Виж сега, индианците вършат тези неща също. Обаче част от белите секти също вършат такива работи. Разбираш ли? No, no. I mean, I don't know. Виж какво, не знам как е станала цялата тази работа, но има нещо много странно. Чувай, погледни, ние живеем на сметище. Погледни, всички тези, кой знае в какво са състояние да направят, сигурно могат и да взривят някой жив. Виж какво, искам да ми кажеш наистина какво мислиш. Човек просто не опитва нещата така, като ходи по крайните квартали. Трябва да ми кажеш какво мислиш. Патрул 22. Имаме ново убийство. Моля, заповядайте във втора болница. Чакаме ви. Добре, тръгваме. Настъпи, Емиличка, тръгваме. Още един случай. All right. Come in. Сега съм добре. Сега си човек. Can I help you? Какво мога да направя за вас? What can I do for you? Какво мога да направя за вас? I'll be with you in a moment. Веднага се връщам.
Ваши ли са дрехите, докторе? Да. Сигурно е бил труден ден. Какво е бил? Автомобилна злополука ли? Не, течеше му кръв от носа. Аха, кръвотечение от носа. Докторе, много обичате да се шегувате, май. Не се безпокойте, ще се погрижа за дрехите ви. Кръвотечение от носа, а? Голям шегаджия сте. Шегаджия съм. Hi, Dr. Cheever. Здравейте, доктор Чивър. Hi. Здравейте. What's the matter with you? Kill my dollar, I kill your mama. Help, it's my wells. Help, it's my wells. Help, it's my wells. Help, it's my wells. Didn't I kill you, Dad? After the big one. You know it's out of my hands.
Love you much more. Best of the honest burnt, oh baby. Best of the honest burnt, yeah, yeah, yeah. Head up, it's my wells. Head up, it's my wells. I said, head up, it's my wells. Head up, it's my wells. Get out of my way. Get out of my way. I said, head up, it's my wells. Get out of my way. I said, out of my way. Head up, it's my wells. Fuck me, fuck you, fuck me, fuck you, fuck me, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, yeah! That stunk. What are you talking about? Отвратително беше. Как така? Страхотни бяхме. Ти вониш. Виж какво, не става нищо. И защо трябва да пееш непрекъснато, че ще убиваш родителите си? Еми така се пее по принцип. Ма ти наистина си голям маняк. Вижте какво се получи. Отвратително изглеждаш. Не е така. Не ти. Аз изглеждам страхотно. Той изглежда зле. Изглеждам добре. Изглеждам добре. Глупости, отвратително изглеждаш. Я майната ти. Ама че гадост. Какво става долу? Имам нужда да имам глава на раменете си и да мислиме. Това е Ралф. Кой е Ралф? Ами това е кучето на доктор Чивър. Много особено. Той сигурно е куче убиец. Не, малко е странно. Много ми харесва новата ви песен. Малко е тъпа, обаче иначе добре изглежда по телевизията. Момчета, ще станете звезди. Нали така? Какво става? Майче е много досадно това куче. По дяволите, приличаме на животни, но все пак ще ни купят парчето, ще видите. Къде отиваш? Да се справя с онова гадно куче. Отвори вратата! Бързо отвори вратата! Да. Добре. Добре, разбрах адреса. Идвам веднага. Какво мислиш, че е това? Нямам представа. Обяснете. Последно описание. Главата е на куче. А тялото... Всъщност това е чудовище. Чудовище ли? Да, чудовище. Обадете се на Скорчели и го събудете. Сигурни ли сте в това, което приказват? Да. Изобщо никой не ни лъже. Всички говорят едно и също нещо. Значи имаме работа с предишното същество. Да, така е. Той е в моргата. Казахте ли на Скорчели, че това е чудовище с кучешка глава? Значи така да му предам, че това е чудовище с кучешка глава, така ли? Ела, ще ти купя едно питие. Ела, ще те почерпя. Те ще се оправят и сами.
when I was working sex crimes down in Area 4. Когато бях в район 4, ми беше удоволствие да се занимавам с убийства. А сега просто не мога да си представя как ще се справя. Чарли също беше тогава с мен и сега е много притеснена за това, че се провали. Толкова много плачеше, че иска да стане по-добре от баща си. Закле се, че ще отмъсти за неговата смърт, а всъщност се провали. По дяволите, трябва да направя нещо. Нещата вървят към все по-лошо. Тя си имаше добър баща, той я обичаше, тя мисли си, че ще оправи нещата в живота, а сега нищо. Да. Знаеш ли, искам да поговорим за нещо друго. Късно е, изморен съм. Хайде да си решаваме проблемите утре. А сега да починем. Добре, Чарли. Знаеш ли какъв ти е проблема? Просто си нямаш приятел. Искаш да се оженя, това ли? Не говоря за истинска женитба, но просто така, намери си някой, с когото да живееш и може би няма да имаш толкова напрегнати моменти. Добре, Чарли, това е все пак моя личен живот. Добре, не исках да те получавам. Хайде, да тръгваме. Благодаря ти, Чарли. До скоро, приятелко. Хей! Какво правиш тук? Ами, пикая. Какво лошо има в това? Слушай, това е обществен град, а не туалетна. Хайде, разкари се. Аз съм полицай и те арестувам за това, че пикаеш на обществено място. Вижте какво, полицай, просто ми се пикаеше. Какъв език? Сега го изчисти. Но вали дъжд, казах изчисти го. Веднага. Вижте какво, полицай. Хей ти. Хайде, да те няма. Даяна, трябва да си поговорим наистина. Защо? По дяволите. Можех да го спипам. Улиците са ни пълни с такива буклуци. Даяна, почини си. Знам. Слушай, какво преувеличаваш нещата. И аз съм много изморен. Само, че по дяволите хората цял ден го правят това по улиците. Добре. Все пак един трябва да го кошарим, нали? Искам да се прибера вкъщи. Не искам повече да гледам буклуци. Добре, тръгваме. Трябва да си починеш.
Благодаря. How you doing? Как си? Добре съм. Never a dull moment. Да, трудничко беше. Все пак, работата ми е такава. Кригер, I've never killed anybody before. до сега не бях убивала човек. It's never easy. Никога не е било You gotta лесно. take some time off, kid. Ще ти трябва време, Даяна. Не, добре съм. Добре съм. Така ли? It's your call. Добре. Ако има нещо, ми кажи. I just finished talking to the FBI. Току-що говорих с ФБР. Искат да говорят с вас. Thing you found last night. За онова, което сте намерили с What нощи. the hell they expect us to do? Заинтриговаха се. Just И explain какво it очакват да им кажем? Просто да обясните. Не можем да го направим. Човек трябва да го види сам. Това не е за обяснение. Всъщност това не е човешко същество. След като не е човешко същество, какво е? Detective Pierce, homicide. Детектив Пирс, отдел убийства. Да, We'll get over there right away. да, веднага идвам. Trouble. That thing you Неприятности. sent Connie. She thinks it's Онова dead. нещо при Кони, което смятаме, че е мъртво. Тя, напротив, казва, че е все още живо. Кони, We came here as fast as дойдохме веднага след като успяхме. Кони, ето ни. Кони. Боже мой. What's going on here? Какво става тук? Under control. Всичко е под контрол. Обадете се в централно управление. Обадете се на Арчели. Веднага да дойде тук. Разбира се, сър. Така добре ли си? Малко вода бихте ли донесли? You know all that money we're spending is going out of Знаеш ли, всъщност това действително май е извънземно. I Мисля, че носът ми е щупен. По дяволите! Гадно влечуго! Спокойно. Всичко свърши. ФБР. Не, убийте го. Стреляйте. Сега вече е мъртво. Каквото и да е то. Unit 20, come in. Unit 20.
Where are they going? Къде го отвеждат? Къде отиват те? They don't know what they're doing. Та те не знаят какво правят. Feds never do. Спокойно. Ще видим. Те си знаят работата.